Смятам, че съм интелигентна и оценявам себе си като такава. Толкова съм интелигентна, колкото мога. Ученичка ли си, студентка ли си? Аз съм студентка по медицина втора година. Уча за здравен инспектор. И се радвам, че съм тук. Гордея се с това, че съм тук. А как оценяваш първо своята интелигентност от 1 до 10? 10? 10. Ти си десетка от всякъде. Да. Първо, ако те питам колко букви има в българската азбука, знаеш ли? Естествено. Колко има? 29. О, Боже, Боже, Боже. Колко букви има в българската азбука, знаеш ли? Естествено. Колко има? 29. На нас гении не ни трябват. Какви качества сега притежаваш повече от останалите, за да си най, така, да си повече от другите? Аз не мога да кажа защо съм най, но мога да се опиша себе си като добър човек, което мисля, че е най-важно за една мис България. И какво добро направи първо напоследък? Не. Ко? Подсказва ти, че си осиновила куче? Не, не съм. Хамстър? Не. Добре, каква добрина ти направи? Изразява само примерно да осиновиш животни или някакви такива глупости. Добре, каква добрина ти направи? Изразява само примерно да осиновиш животни или някакви такива глупости. Ебе, майката си е ой. Ти как се считаш така красива от 1 до 10? Колко красива се считаш ти примерно? Ами аз оценявам себе си като красиво момиче и... Тоест ти си десетка от всякъде? Ми не, мога да се сложи на първите места, защо? Добре, че никой не ми гледа.